Момчето. Рибата, рибата. Мале, как дърпа, чуваш ли? Леко ме, леко. Разбирачката. Беги, беги, беги. А некои панталони стане. Беги. Айде наобратно. Гони The fish caught us. Че ти какво виждаш от това? Не го снимам. Много да е хвани. Много дърпа. Виждаш ли как дърпа? Гледай му върха на Той верицата. едва ме такова. Тя голяма риба ще. Мале. Щом го завлече чак на другия край. Чакай да не те обърне водата, мамо. Той ще излезе, тя и рибата с него ще излезе. Тя ще се измори вече. Дали ще измори? Да. Дай кожа. Ама там. Пази, гати рибата. Айде. Ете, айде. Леле, коя е голяма. Силки е, браво. Браво, да. Още има сила. Да. Който така че беше ми вържи. Трябва да е отдолу някъде отвън. Готово се. Не, отвънка трябва. Вземете, избете детето, той хем го е страх, хем се радва. Емоции много. А тя откачва ли се? Мих. Айде, ела, обърни се да те видиме. Гът. Видео правя. Има ли как се така? Всичко. Браво.